тази скъпи динозаври? Първо да дам малко контекст. Скъпи динозаври, добре дошли, аз съм Тирекс 37. Преди малко аз се върнах от моето горско пътешествие, за да намеря нови листа и клони за апдейта на моята нова екосфера за плужици и охлюви, и в момента съм ги донесъл тук. Така, скъпи динозаври, се стигна до всичко. Значи, подготвили сме си едни от нещата, с които да аранжираме тук. Значи, имаме си тук едни няколко приятелчета, както виждате. Имаме си няколко хубави растения, с които да подобрим и да направим малък апдейт на терариума с лужиците и охлювите, скъпи динозаври. Ще видим и как те и другите животни си прекарват зимата тук. Значи, както знаете, много от лужиците и охлювите сега зимуват, да, това е вярно. Но понякога се активизират и през зимата, за да ядат, естествено. Но това става изключително рядко. Виждате сега, тук имаме си разни неща, както виждате. И така, ще аранжираме първо с едното растение, с едното малкото. Първо ще започнем с едно от най-емблематичните за сега. Ами естествено това тук. Ще започнем с него. Ще трябва да направим малко повече хабитат и среда. Ще трябва малко повече, понеже в момента аз не търся много, защото нали е зима. Плужиците се нуждаят от по-така хубав хабитат и такива неща подобни. Знаете си, тук имаме малко здравец. Да, имаме си малко здравец. И разни други нещица, като например този хубав джоджан, пресен. Вау, много пресен. Както и да е, имаме си тук. Това е една от тревичките тук, които смятах да бъде нещо като хабитат, но после реших да я махна, понеже вече е изсъхнала. И да сложа нещо малко по-така хубаво. Да, малко по-хубаво. И разни други средства, които да бъдат по-така гъсти, естествено. И нещо, което да е малко по-високо, за да бъде, нали, отличен хабитат. Това ще са по-горните и високи части на самото растение. Аз се опитвам да направя нещо като ето така и да се получи абсолютно всичко, защото и това е много важно. Зелените части ще са за малкия охлюв, защото малките охлюви много обичат да се скачат по различни растения и аз специално съм го подбрал за тях. Така, направил съм малко по-емблематично да бъде всичко. Значи охлювите обичат да се катерят и да застават под листата на растението. Сега, направихме отличен хабитат, хубаво. Но трябва тук леко да мръднем тези неща, понеже самото растение ще бъде скрито от тези по-големите. Така, значи сега си имат идеалната покривка тук. И това тук е охлювът, който е Оматия, един от най-често срещаните охлюви в света. Той може да бъде откриван на надморска височина над 1800 метра. По огрени от слънцето ливади им, с дървета и храсти. Може да бъде видян да пълзи по ниските храсти или по земята.
понякога по лозата може да се види по стеблата им. Ако се засуши сезона или пък се стигне до... Ако годината е специално много суха, ще... той се затваря в специалното си капаче, което, което е от слус направено, от изсъхнала слус. И самия охлюв се затваря вътре и спи, докато не дойде влажен и подходящ сезон за него. Значи, имаме си тук тези хубави растения. Вътре има и няколко малки полужици. Има тук няколко малки полужици, които са се скрили някъде вътре. Видът полужици са черни градински голи охлюви и Limax flavus. Един от най-често срещаните голи охлюви Limax. Голи охлюв Limax е известен още като полския гол охлюв или като градския градинския гол охлюв или като каналния полужък. Да, като каналния полужък. Обитава градините и не би отказал дори и мръсната канализация понякога в редките случаи. И може да бъде видян от ранна пролет до късна есен и живеят около 1-2 години. А охлювите пък могат да застанат в продължение на 3 години спящи така наречения си зимен сън. Това е един от най-емблематичните ни животни тук. Охлюва специално. И така. Limacus flavus е един от най-често срещаните видове полужици тук. Известен е като каналния полужък или като градския градински охлюв. Снася яйцата си в края на есента, като ларвите се излюпват 4 седмици по-късно. Може да бъде намиран около градини или да пълзи в дъждовно време, но най-често през нощта се храни с органични остатъци от растенията и гнили мъртви части. Яйцата обикновено под камъни или в дупки в пръста. Limacus flavus е вид гол охлюв, който е наистина много красив, с някакви пъстри точки е, и обикновено тялото му е жълтеникаво на цвят. Това е отличителният белег при него, че му е жълтеникаво тялото на цвят и лесно се познава. Достига до 10 см или 7-10 см и може да бъде срещан през лятото, предимно в дъждовните сезони, но той е главно нощен вид. Така че нощен пълзи по камъните и по изсъхналите дървета и търси изгнила растителност. Това е голям хермафродичен полужък в момента и те снесоха няколко малки яйчица. Те са прозрачни яйцата и се излюпват 4 седмици по-късно. И след като се излюпят, малките се разпълзяват. А при други видове голи охлюви остават за няколко дни при яйцата и им изяждат обвивките. Уау, наистина доста голям гол охлюв. Те обитават такава среда. Много е важно за тях да им бъдат сложени корени, защото те обичат да се крият под корените на растения и дори под камъни. Корените са по-скришно място, защото осигуряват защита от топлината през сухите сезони и естествено охлюва не умира и не изсъхва. Той се скрива под така наречената му невидима черупка, която може много добре да се види под карапета на жълти точки. Както виждате, и има кихлибарено жълто коремче, както виждате. Те са доста срамежливи и при опасност изпускат жълт секрет, който е опасен.
Значи това е накратко, скъпи динозаври. Аранжирахме тук. Много е добре да поддържаме растенията да не изсъхнат, защото това е едно от най-важните неща. Значи виждате, този здравец е добре, но този е изсъхнал. Корените му са сухи. И затова трябва да се държат растенията влажни и да не изсъхват по никакъв начин. Затова пръскаме му малко с вода, защото е много важно терариума да бъде влажен, напълно влажен за естествената среда на голия охлюв. Няколко месечно оставане тук са се развили някои насекоми, които са малко по-интересни. Развили са се ларви на мушици и ларви на мухите от род Типула заради влажността, която се кондензира вътре. Пръста е цялата в ходове, както виждате, които си правят малките животинки вътре. Този апдейт смятам да приключи пролета, когато вече ще пускаме абсолютно всички животни на специален тур, пролетен, така че очаквайте го, ще бъде по-нататъка, скъпи динозаври, по-натам ще бъде, но наистина го очаквайте. Общо взето, скъпи динозаври, това е новостта тук, която имаме. Много мухи са се развили тук. Ще го поддържаме и ще ви известяваме, когато има нещо ново. Има няколко малки плужичета, като например няколко кафяви и няколко малки зелени. И ще видим, стискайте палци за съвсем скоро да видите изцяло излюпването на малките плужичета. Наистина ще бъде супер, скъпи динозаври. А тук, скъпи динозаври, има големи промени, свързани с малките плужичета. Както знаете, в миналите епизоди сме добавили разни работи, но скоро епизода, в който апдейтнахме малкото терариумче на полските плужици, ще бъде съвсем скоро. Наистина, съвсем скоро ще бъде апдейтването. Добавихме ето тези малки растения, които сега са изсъхнали, за жалост. Ето го и така наречения ивичест голохлюв, наистина много е красив заради неговите шарки. Появява се само нощем, ама през деня спи под камъни и дънери. След като се чифтоса женския, който е представен за такъв хермафродичен голохлюв, отива под земята, изкопава дупка и снася неговите си яйца, които са около 500 на брой. Има някои промени с малките полужичета, защото, както виждате, те ще са много. Това са излюпените малки от миналия месец, това са по-големите, това са ново излюпените малки плужичета и, както виждате, имаме още нови яйца. Това е четвъртото поредно гнездо с толкова много яйца. Тук малките зимуват в момента и на следващата пролет ще са пораснали и чак по това време ще могат да се чифтосват другата година. Техният растеж е бавен и труден, защото ядат доста малко храна, а като пораснат, започват да унищожават културите. Би трябвало да добавим още растения и удобства, но проблема е, че все още не можем, защото нямаме нужните средства, скъпи динозаври. Това са нашите полски охлюви, които са дребни по ръст, както виждате. Този тук, малък, е един от порасналите, както виждате, това е един от порасналите индивиди тук. Наистина супер сладък е, знам, и вие го мислите. Той е един от първите излюпени и сега е доста пораснал.
защото напоследък им давам доста храна, но те са изяли. Скъпи динозаври, те са изяли. Както виждате, има малко черни, зачернен връх на очичките и на самото му тяло. Самото му тяло е черно, както виждате, и могат да изядат доста големи растителни части, като например стеблата и листата. И тук има още малки пуръчета. Та, скъпи динозаври, доста е голям апдейта. Ето тук, както виждате, охлюва и другите си прекарват доста добре. Ще има доста други видеа за охлювите и за плужиците, така че стойте в коментарите и пишете нещо позитивно. Не забравяйте също така, ако ви е харесало видеото, не забравяйте да му пръснете по един мощен лайк в подкрепа. Също така не забравяйте да се абонирате, като не забравяйте да струшите и камбанката, за да не пропускате нито един от следващите ми епизоди, понеже следват още неща, които наистина много ще ви харесат, скъпи динозаври. Това на вашите екрани е Агриолимакс. Агриолимаксът поразява изключително много растителни площи с житни растения. Той е един от най-големите вредители по полетата. Може да бъде открит под камъни и дънери през деня, а през нощта излиза да се храни. При дъжд не излиза, само през нощта, което подсказва, че е нощно животно. Обикновено са кафеникави на цвят по около 5 см дълги. И, скъпи динозаври, това е, ще има доста промени по Лимакус флавуса. Това скоро, ако искате да станете рариум за скакалци, не забравяйте да се абонирате, отново ви казвам. Можете да погледнете втория ми канал в описанието. Също така не забравяйте да се абонирате също така за Върколака 2482, двата и канала и Roblox профилите ни ще бъдат в описанието. Идвайте и да се забавляваме заедно в игрите на Roblox. Наистина много добре ще си прекараме. И скоро очаквайте коледните епизоди на Roblox и на Brawl Stars заедно с нас, скъпи динозаври. Нямам търпение за всичко. Аранжирахме и всичко стана по план. Когато имаме нещо спешно, ще ви известяваме. Очаквайте ни в специално видео за Коледа.